100 точки за Славей Студио. Поздравява най-красивата абитуриентка за чорбаджиите, специално за всички прекрасни гости. За братовчеци Ицо Германеца от Бате Вало, музикални поздрави. За всички мачки, специално. Сали, заповядай, брато. За всички мачки. От Марти Чайката. За Бате Вало, за шефа на подземния свят, специално. Доминор. Agale me phalenge paano ke bhi sumage na ye prishtha sotochi maro ke bhi familia te vage me na и 300 лева на оркестъра. Нека бъде жив и здрав.